Здравейте, казвам се Гергана Димова. Посещавала съм школа по изобразително изкуство, модерен балет и школа за модели. Най-вече имам опит като модел, снимала съм се в реклами. В момента посещавам актьорска школа и индивидуални уроци при актьора Велизар Бинев. Била съм масовка във филм на Дисни и съм играла роли в игрални филми. Се радвам да работим заедно. Благодаря ви.